Нека да ви покажа също така и вторият етаж. Интересен детайл на стълбището е просветката, която дава изключително голям обем, както и огледалата и ламперите, на които сме заложили, за да може пространството да изглежда по-устойчиво и удобно. На вторият етаж имаме 3 спални. Първата спалня е на нашата дъщеря, която е момиче на 7 години и половина. Това е нейната стая. Разгледайте я. Това е стаята на нашия син Крис, който също е на 7 години и половина. Интересното в тази стая е, че сме проектирали така помещението, че то расте заедно с детето. В времето ние ще промениме габарита на помещението, без да правим съществен ремонт. Също така сме сложили легла, които са тапицирани и имат механизъм, който се издърпва, за да може, когато идват да спят при тях техни приятелчета, те да бъдат в тяхната стая. Добре дошли в нашата спалня. Това е едно от най-важните помещения в къщата, като тук сме заложили на голям гардероб, който при отварянето на вратите, върху част от тях сме сложили стъкло от флейта, гардеробите вътре светят. Акцентната стена сме решили с ламперия и също така широкоформатни плочи от гресокерамика. Същия материал сме комбинирали заедно с дърво и в нощните шкафчета. Подовата настилка е от двуслоен паркет и естествено отдолу под него има подово отопление за максимален комфорт. По отношение на осветлението сме акцентирали върху шиново осветление и на отделен кръг естествено сме сложили скрито осветление, което придава изключително уютна обстановка в моментите преди сън. Тоалетката е решена с голямо огледало, което продължава и в частта под самата тоалетка, като сме я решили с просветка. В частта към банята сме заложили на кафяво огледало, в което естествено функционално сме заложили и някои екстри, като дъска за гладене в чекмедже, за да може, след като приключат процесите по гладенето, дъската да се прибере и да не се вижда в помещението. Също така, това е банята към нашата спалня, където има душ с пита от тавана. Заложили сме на черенопков и елементи. Нещо, което е изключително важно и мога да ви кажа тук е, че сме заложили на умни тоалетни за по-добра хигиена. По желание на моята жена, в антрето пред спалните проектирахме гардероб, в който вградихме сушилнята, като пералнята я сложихме в отсрещната страна, за да може да е удобно, когато вади дрехите от пералнята, да ги поставя в сушилнята. Тук се намира също така и банята към детските стаи на втория етаж.